беше и ръчкане. Мен не ми е до теб и твоето писане. Триене, то не беше и снимане. Мен не ми е до пиене. Искам с момчетата да излезем да се напиеме. Дай ми малко от якото, нощи като в какаото. Помниш ли ми от лятото? Секс ти пише на тялото. Мен не ми е до лягане, нещо се ма натиска. Ами, то живота ма иска. От самото начало не е вярно, че ме обичаш. Ще излъжа, ако кажа, че ме липсваш. Да ти кажа ли thank you, или fuck you, или thank you, или fuck you. Да ти кажа ли thank you, или fuck you. По-добре fuck you, по-добре fuck. Еми разбавай! Thank you, fuck you, thank you, fuck you, thank you, fuck you, thank you. Поздравай! Thank you, fuck you, thank you, fuck you, thank you, fuck you, thank you, fuck you. Дошъл съм с отбора, Пинко. Много диви хора, Пинко. Смята в пакета, мойче. Паля си ракета. Аз съм будна сова, а миста лова. В егото боса нова, без грим гола вода. Шофьора газоплода, банкера дай ми кода. Аз съм ла вида лока, бие матока. От самото начало не е вярно, че ме обичаш. Ще излъжа, ако кажа, че ме липсваш. Да ти кажа ли thank you, или fuck you, или thank you, или fuck you. Да ти кажа ли thank you, или fuck you. По-добре fuck you, по-добре fuck. На здраве, приятели! Thank you, fuck you, thank you, fuck you, thank you, fuck you, thank you. Здраве! Thank you, fuck you, thank you, fuck you, thank you, fuck you, thank you. Само тихо, не дей да кажеш на никой. Всички палят на терапията, ма не дей да кажеш на никой. Само тихо, не дей да кажеш на никой. Всички качества по масите. Ама вече сте подкрепени. Ой, брат. Thank you, fuck you, thank you, fuck you, thank you, fuck you, thank you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, thank you. Ето откъде може пак да си го инсталирате. От тук е най-лесният вариант, хора. Така, и за ако стане, цъкате го. Ще ние взимаме клеймаста. Айде де. И вече ако имате мовогения, цъкате пак тук. Така и той да се зарежда мовогението, ще ви покажа и мовомаркет. Те много як игра. Мисъл и я изтрия, защото ми подействаше така на 2К15 и аз изтрих, за да не ме забивам. И сега почвам да обработя този клип. Вече като имате мобокение, имаме този урок ще покажем мовомаркет. В смисъл, ще има много време. Аз без ще го направя много бързо. Така вече можете да си инсталирате от тук мовомаркет. Ако имате гигабайти толкова много, ако ви станат... Аз имам 2К15, Bowling Kings. Така, ако исках може да тази програма си го инсталирате от мобиление. Simpson, изпълвател, Wallet, интернет, ама аз избирам Chrome, защото е по-добре. Само веднъж, ако искате винаги. Така. И вече сте тук. Самина на файлът. Сега хора, ако ми тръгне или поне нещо.